И здравейте, хора! Днес ще създадем клуб. Дълго очаквания момент дойде и ще направим клуб. И клубът ще се казва... Само да го сня. Хора, клубът ще се казва Левски. Който иска да влиза в този клуб, да знаете, този клуб е ограничен до 10 000 купи, така че съжалявам. За тези, които искат да влизат в клана, в клуба Д, и когато си искате, тогава влизайте в клубът. И това беше от мен. Само да го създадем това. Не две. Ето това. И 3. Три, 2, 1. Хора, вече сме готови в клана. За тези, които искат да влизат. Също, ако не сте активни 10 дена, сте кикят от Мегапик и си играйте спокойно. Това ще го запиша тук на клубът. И чао, хора, това беше от мене.